Ето ни отново с Ани Владимирова и Звезди от Ахат. Александър Кадиев обеща преди рекламите да сподели нещо след рекламите. Този момент настъпи. Направили са голямо проучване в Съединените американски щати по повод сексът с робот. За или против? 40 на 100 от анкетираните, една четвърта от мъжете първо казали, че са склонни да правят секс с робот. 40% от тях, 49 на 100, казват, че външността е едно от най-важните неща на робота. Други казват, че да правиш секс, т.е. киберсекс, също трябва да се бои за изневяра. Жените не са толкова склонни да правят секс с андроид. Вие какво ще кажете по този въпрос? Като голяма част от тях споделят мнение, че близките 50 години секс с робот ще е най-естественото нещо. Аз мятам, че 40%, които одобряват това действие, половината от тях просто не са имали друг шанс, а другата половина преди това вероятно са правили секс с дърво и затова с робот. Да, аз съм правил секс с кухненски робот. Така се разбра. Това може да е опасно. Блендър. Блендър не. Значи между кукла и робот има огромна разлика, нали така? Да, куклата е онова. Това, което виждам тук, прилича на кукла повече. Може да е и робот един ден, просто така да изглежда. Пак си ти изглежда прилича на кукла. Не мога да си го представя това. Да, става дума за тези, които ги разработват предимно в Азия. Това са андроиди, които са с изкуствен интелект, с компютър. Вече има доста напред, нали? Приказват, нали, знаят езици, общуват си с тея по някакъв начин. Приличат на хора, разбира се. И така де, но това е бъдещето от една страна. Да, но докосването няма нищо общо там. Не е била някаква киберкожа, доста естествено. Това е. Кои азиатски страни, за мен ми е забавно. Те там малко имат нужда вече от тази, защото много станаха. Може би трябва с роботи вече да се живее. Защото като легнат с истински човек и пет деца веднага се рада. Щом имат вендинг машини за ползвано дамско бельо, не ми ги хвалете, моля ви се. Така, за ползвано. Да, от девици, пакетирани. Пускаш жетон, машини. Пари? Да. Това къде? В Азия. В тези страни има доста странни и ексцентрични неща, така че те не могат да са пример за нас. И ако ми предложиш само да вметне, една приятелка ми сподели, че на летище в Германия... На летище в Германия имало вендинг машина, в която пускаш пари и тя ти пуска машината толкова малко вибраторче. Защо толкова малко? Жените си купували това вибраторче преди полети. Аха. Сядам. Монтират ги. Монтират ги. И докато си пътува, усеща, че е жива. Каква ли вендинг машина трябва, какви ли вендинг машини трябва да се инсталират в Лондон, предвид, че там са установили, че 40% от мъжете, т.е. там от мъжете трябва да е, са с еректилни дисфункции. Най-много в Лондон. Значи аз съм лондончани. Кога си част съм великобританец? 29 на 100 са се лекували от венерически болести. Също така са в челното място на класациите за акне, лош дъх, глисти, хъркане и гъбички по ногтите. Внимавайте, ако ще ходите в Лондон. Да, моля ви се. Това беше просто предупреждение. Не сте длъжни да го коментирате. Вие нямате ли вечерно шоу, защото това се случва сутринта? Така ги подобаха нещата. Британските учени са го установили. Ние ги следим, британските учени. Това ни е една от специалностите. Всеки ден имам... Защо имат 40% еректилни дисфункции? Какъв е проблема? Ани? Не са изследвали. Не по това. Това е нещо с тези малки помощници, като казваш. До там го доказвам. Виж колко деликатно го формулира. Съвсем скоро предполагам, че започнали да ги пускат. Но преди... Ще ви кажа една малка случка. Участвах в една рок-опера и седа в театъра вътре. Си чакам реда, докато режисьора там се занимава с другите. Пред мен е две колежки, които си говорят. Те не знаят, че съм за тях. Аз просто отидах и седнах. И едната казва, пробай да видиш колко яко аз ще набера. И другата си направиш телефона и седна върху него, не е извън. Тя го сложила на вибратор телефона да вибрира. И както седеш, о, да, много е яко. Ето, виждаш. Браво, момичета, вие това ли правите? Защо не, ти какво правиш тук? Това са малките тайни на тези жени. Това беше преди 15-17 години. Зората на... Да, те тогава излезе вибрацията за телефона, затова беше нещо актуално. Но така да е, да сменим темата, наистина, но виждате, в Лондон е опасно. Може да останете на съдобно. По различни причини. Може да останете до недоволни от климата. Боже, какво трябва да се случи, за да се прекъсне тази тема, моля ви? Добре, дай сега да погледнем на страница на Фейсбук. Сутрин хората се вълнуват от клюшка. Предлагам да погледнем какво се случва във Фейсбук. Много неща се случва. Възпрепятствана съм. Така. Магнит, който гласи, добрият съпруг знае, че колкото и да изхарчи жена му, е крайно необходимо. Две, с когото и в каквато и да е ситуация да я види, то е за благото на семейството. И три, когато и да се прибере, и независимо в какъв вид, тя била служебно ангажирана.
Благодаря. И аз бих добавил 4, ако биете жена си, това е за добро. Тук няма да се смеем. Не ви ли се смейте? Не може така да се прибира. Много ме благодарим, зрителите са толкова активни във Фейсбук. И продължаваме да имаме много и най-различни магнити. Искаш ли да коментираш още? Сега да ако вие искате... Да. Ако вие искате, добре. Добре. Сега много пък призовахме ги хората, поне малко. Добре. Добре, да говорим за нещо, което пък на вас ви свиди. Ето, виж сега, тук ще ти покажа едно, два, които са един до друг и пише на 4 годишното ми момиче и моят е в дясно. Жалко е, че си нямате още един трети магнит. Всъщност в тази посока искам да кажа на майките, които след промените решиха, че героично ще отглеждат сами децата си, че всъщност мъжкият модел е изключително важен. Абсолютно. Защото ако няма мъж в семейството, момчетата стават доста зависими от жените в последствие, защото познават само това. И оплакванията, че не се държат като мъже, идват от това, че те не знаят как, не са виждали практически модел на поведение. Ага. Така че не оставайте сами. На 4 годинки имате време да намерите любовта на живота си и да му създадете едно хубаво семейство. Чудесно пожелание. И парничани... Това коментирахме, не знам, зрителите да. Да, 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 успяли да, да го видят. Да. Ага. Така. И тук имаме следния случай. Кръглият магнит дъщеря ми Дона Мария на 9, следващият правоеден на сина ми Иван на 19, следващият от Гърция на съпруга ми Иван, а рачето е мой. Мила Деяна, не смятате ли, че прекалено много се грижите за вашите мъж и деца в семейството? Погледнете как хубаво са се събрали те тримцата и как хубаво ги крепите ви отдолу и колко много се раздавате, за да им осигурите живот. Разпределете малко ролите. Любяща жена. Чудесно, да. Чудесно. Добре, звезди, на къде ще ни пратиш ти? Перник. Перник. Перничани се готви да събират пари, за да се оправи недомислен път. Трафика от Перник към София сутрин е много натоварен, затова хората от три квартала на града изпадат в ситуация на връщане. Три квартала на града. Ситуацията на връщане е още по-тежка. Отбивката до домовете им и от главен път няма. Според знака на движение на превозни средства, над 10 тона там е забранено, само че тези автомобили няма откъде да минат. И според хора като Иван Савов, чието домове са на въпросната улица, тя не е строена за подобен трафик. И той се оплаква, че къщата му вече започва да се появяват пукнатини от вибрациите, от търсенето на... Според хората, решението е отсечка от 145 метра, която се свърже скорост магистралата, с квартала на около от пътната агенция. Ето това е по същество, че точно. Трябва да се постри път. И друго, 50 000 души, ако 50 000 души, ако съберем по 2 лева и ударим по една кирка да помогнем на общината, мисля, че доста бързо ще свършим работа. Това е което парничани искат да направят за себе си, защото отговор е, ами в момента пари няма. Да. Има проект, но той няма да се изпълни скоро. Не само до пари, до мисъл как стават нещата. Не, проект имало, но той няма да се изпълни, няма възможност да се изпълни скоро, а и нямало достатъчно пари. Аз тази отсечка знам много добре. Винаги съм се чудил защо е така, това, което дават в момента. Да. Всъщност проект няма, отбивката е заложена в устройствения план на Перник, което да, означава, това че има предвид, проект. Да. Предвидено е теоретично, че там да. Не е лошо да има път, но ама теоретично. И сега тия 145 метра толкова са скъпи, че защо? И освен това, толкова не са чак па толкова нужни, не са най-важното нещо в държавата, че да бързаме да ги строим. Да, 150 метра път. Да, в държавата, но за хората, които живеят там, тези 50 000 души е изключително важно, защото им се, къщите им се разрушат. Да, и всеки ден да имаш драма и на отиване и на връщане от абсолютно, работа е да. Нещо, което имам дългосрочни последствия за... И опасно. Цялото общество със сигурност. Аз не мога да се представя как минават деца от там, хора въобще в този трафик. На това место точно, но... Да се надяваме, че Пернишка община ще се погрижат за хората там и ще направят това, което трябва. Ето за какво става дума. Да. Трагедия. Тема от Ани. Аз съм ви извадила една тема за 11 учители, заради които ще ви се прииска да се върнете в училище. Надявам се, че може да отворите линка. Всъщност, когато дойдохме първия ден, ние още ни окабелявахте и сядахме и не си видяхме визитките, където казвате, че моето първо образование по история. Не, то е по педагогика, с втора специалност история. Така че на учителите проблемите са ми също много близки, като на лекарите. Първото момче, което показвате, всъщност, искам и се да коментирам с какво са привлекателни извън външния си вид. Да.
Този човек, учител, освен че е красавец, той татуира имената на всичките си отличници с кана, разбира се, в края на годината. Всъщност, хитростта идва в това, че децата, както той остава следи в живота им, така чувстват, че са важни за него и ще са известно време с него. Това е един малък педагогически трик. Следващата снимка, която беше, просто ги разгледах, за да видя кой от какво се е възползвал като педагогически трик. Ако ми дадете следващия, за да се сетите какво беше. Даваме ти всичко, бе. Да, обаче надписа отдолу не си спомням какъв беше. Този човек какво правеше всъщност извън вида, който гледате, нали? Той твърдеше, че избрал професията на учител извън красотата си, заради това, че като дете искал да бъде и философ, и професор, и летец, и хиляди неща, с което всъщност разбираме, че този човек реализира мечтите си през децата, че той дава на потенциала на всяко дете да се развие и да сбъдне мечтите му, което пък е показател, че той ги обича и наистина се вълнува от потенциала им. Това момиче, което тренира всеки ден в фитнеса, прави физзарядка с децата си, дава им един личен пример и ги увлича в това да здравословно. Искам да кажа, че по журналистически заглавието е свързано с красотата. Но извън красотата, всеки един от тия човек обича искрено децата и прави нещо, с което да ги увлече с примера си. И това го правят и много български учители. И за съжаление, не знам защо не дават тези примери. Може би трябва да кажа ти. Да. Имахме една поредица най-готиния учител, в която учениците имаха възможност да ни разказват точно за такива учители. Чухме десетки истории, наистина вдъхновяващи, които са като бисърчета на фона на всички негативни новини, които са свързани с училището. Но трябва да бъдат подбирани хора, които обичат децата. Обичайки децата, ти ще правиш много за тях. И ти се прави, български учител. Между другото, началният учител е много по-всеотдаден, защото са много по-мънички. И ако среден и горен курс се поинтересуват от тази интеракция, също ще свърши добра работа. Говорим си за хубавите неща и добрите примери сред учителите. Ние се опитваме сега от известно време да поощрим добрите примери сред децата, сред учениците и сме стартирали поредицата Яката работа. Преди да станат известни и всички да ги лайкват, великите личности са били деца и са ходили на даскало. Ако искаш да те запомнят с готина постъпка или имаш кауза, която прави училището по-яко място, покажи ни, че си яката работа и ни изпрати своята инициатива на Фейса. Яката работа. Разчитаме да ни пишете, чакаме вашите истории за инициативи или каузи, които сте подели, подкрепили, защитили. А ние ще ги покажем на широката аудитория. Точно така. За какво ви се говоря? Аз имам една интересна новина, ако имам тази една възможност да ви я покажа. Тя е много интересна според мен. Това е най-новия начин как да се прави музика. Тя се прави с калкулатори. Пак поздравяваш Звезди. Поздравявам Звезди, защото той ни е на гости. Сега... Значи лаптоп и калкулатор не са музикални инструменти. Много ви може, да, нали така? Но вече могат да бъдат. И аз ви пускам. Това наистина ли написка копчета? Да, това са калкулатори. Това е яко. Това нещо съм го използвал. Така ли? Да. Хрумвали са ми идеи за мелодии от начина, по който набирам някой телефон със старият ми телефон. И няколко пъти ми се е случвало просто бързо като набера някой номер и то става мелодия. Да ми звучи като мелодия. Да, ето човек е взел четири калкулатори и прави си музиката. Това е забавно и интересно. Но наистина имам такива идеи, които са именно от това нещо. Хората са изобретателни. Това беше малко да ви заразвесела. Добре, Ани. Пак ли аз? Ако искаш. Ако не, да направим така скок обратно към пътищата и нещо, което предстои да бъде въведено, диференцирана гражданска отговорност. Тоест, хората с повече нарушения да плащат по-скъпо за гражданска отговорност, тези по-изрядните да плащат по-малко. Дори може да си стигнало веднага... до 600 лева. Можело. Да, за гражданска отговорност, ако си много провинен. И веднага възникнаха съмнения, ще има ли опити да се заобиколи за системата, като примерно запишеш колата на баба или на някой друг изключително изряден човек. Който... Да, но ако запишеш на бабата, трябва да пише кой управлява автомобила. И пак ти ще си отговорния фактор за това, което се случва и което правиш с тази кола. Защото дори да е записан на баба ти, ще има изискване кой управлява автомобила.
бабата не може да управлява. И след, да. И след всъщност цялата отговорност, разбира се, пада върху върху този, който управлява, да. И ще ти качат глобите, когато правиш нарушения, ако има повече хора с теб в автомобила. Очаквате ли вие да има ефект от това? Това нещо трябваше да стане преди 15 години поне. Така е, поне, то се преди 15 години трябваше да стане това нещо. Принципно, когато живял съм в Америка много години, там, независимо влезеш ли в черния списък, в черния компютър, с нарушението, където и да отидеш, за страховката ти става ето такава. Просто и хората задължително абсолютно се стремят да бъдат толерантни по пътищата, защото, както говорихме вчера, има контрол, нали, който... Има скъпи големи глоби. И има адски много дебели големи глоби. Не, че няма вратички за това там, но що се отнася до застрахователни компании, когато си влезъл в определен списък, който показва той е лош кредит, оттам нататък просто не мога да се оправиш никога. Отнема 7 години, за да ти бъде изчистен кредит, който ще рече през тези 7 години ти не трябва да си правил нито едно нарушение. 7 години, да. Това. Нито едно никакво. Абсолютно. Ето, това са мерки за... Да добиеш златен талон, както се нарича. Както тук имаме така. Точно, да. Така, паралелно, да искаш ли нещо по тази тема да кажеш? Ти спираш ли, между другото, не знам. Напоследък не, но искам да кажа, че за да формираш нов навик трябва много време. Така че от това е оправдано да продължи дълго. Да. И санкцията те спира, но след това трябва много дълго време, за да формираш навик. Да. И аз съм за. А ти като си свикнал да си караш като джигити, да няма никакви последствия. Колкото по... Това е цялото. Ама за знак стоп сега искам да кажа. Тук има... Чакай, знак стоп по целия свят е така, както трябва да бъде. Затова това е първия знак. Само да кажем, предложението е, предложение на този етап, да се взима книжката, ако не спреш на знак стоп и да си я връщаш след издържан психотест. Това е едно от предложенията, които в момента се обсъждат в консултативната комисия по проблемите на безопасността на движението. Може ли да коментирам нещо леко? Коментирай. Като шофьор, който е доста активен. Разбира се. Но тук тези закони, случаи и тази... много сухо звучат нещата. Практиката показва друго. Тоест, когато караме по пътищата и задължително трябва да спреш на стоп, а няма коли, очевидно, излизаш на голям булевард или на голямо шосе. Което е виждаш, очевидно? Не виждаш, ами то е очевидно, защото... Стоп има на места, на които не е очевидно. Напротив, очевидно не, е. Има места, където се... Много места се вижда всичко. Въпросът е, че когато ние трябва да спазваме това правило, тогава ще се задръсти, ще се затлачи движението още повече. Защото все пак има динамика в карането, има човек е съобразително нещо. Като си се леко засилил лекичко и като видиш далечината, че няма нещо, не е необходимо да спираш, просто си продължаваш така следващия. Защото ако почваме да спираме като малумни на такова място, ще стане кофти за движението. Тогава просто знаците трябва да се поставят по различен начин. Тези неща не се взимат предвид, когато се правят такъв тип предложения. Не, въпросът е, че трябва да има знак стоп там, където наистина е важно да спреш. Ако някъде не е основателно сложен знак стоп, значи трябва да бъде сменен знак стоп, а не да не се спира на знак стоп. Те не сменят знаците, Деси. А те не сменят. Те сменят законите. Да, искат да налагат закони, без да правят поправки. Не, прав е за това, че на определени места, наистина, аз също съм шофьор, който това правя, пътувам из страната, има места, където наистина знака стоп е излишен. Там и ще е много крайно, но така. Може да се сложи знак внимание, нали, че да. Излизаш на... Сега, тук навлизаме в територията, дето има места, на които се намалява скоростта, за да те спрат и да те глобят, нали, така че може би това е провокирало и тия размисли. И това също, да. Доста. Добре, аз ви предлагам сега да пак да сменим темата и да отидем в изкуството. Да отидем на театър. А след като Лилия Баджиева облече мъже, включително Александър Кадиев, в рокли на сцената на театър Азарян, Явор Гърдев ги напи зад канала. Да, аз гледах представлението, заслужава си, страхотно е. Талантливите ми колеги се полюшкват в алкохолно опиянение, но само на пиеса. По пиеса, уважаеми зрители, защото така, именно в щатния ми театър. Да, да, спокойно те си трезви, просто го играят много добре. И в театър зад канала се състоя премиерата на спектакъла Пияните от Иван Вирипаев. И да сме наясно, както звезди се пошегува, но на сцената не се пие истински алкохол, а сок. В нормалния живот те са банкери, менеджери, модели и проститутки. Обединява ги само алкохолът на сцената на Малък градски театър зад канала. Нека зрителите да обърнат внимание. Пиесата не се казва нито пияниците, нито алкохолиците. Тези хора са пияни, може би за първи път в живота си. Те нямат необходимост да се напият, за да... Станат баба и ти, като аз ще видиш ти аз как ще се разправям с тебе.
Всеки един от тях преминава през някакво пречистване и пиянството е някакво откровение, някакво прозрение. Всеки един от тези персонажи намира нещо изключително вдъхновяващо и смислено в собствения си живот и в живота наоколо. Едно от предизвикателствата пред актьорите е надуваемата сцена, на която играят. Хубавото е, че ние отново рано започнахме с тази надуваема платформа и така вече сме абсолютно свикнали с нея. Адски много помага. Без нея сигурно също ще е доста интересно, но това беше едно така наистина добро, според мен, решение на Никола Турманов. Особено за възрастни хора, като мен е натоварващо. Имам винаги мускулна треска след това, но от друга страна пък то помага и ни спестява на актьорите усилието да се клатим и да имитираме някакви такива движения на човек загубил добра ориентация в пространството. Така че то всъщност ни помага. Актрисата Весела Бабинова влиза в образа на Марта, младо момиче, което преждевременно се отчаяло от живота. Бойко Кръстанов е Макс, банкер, който празнува ергенското си парти. И двамата са пристрастени към чашката. Аз в живота не мога да кажа, че съм стигала чак до такова пиянство, но ще видим някой път, ако се случи, мога да си открадна нещо. Това е едно от най-трудните неща, да се играе пиян. Макар ефективно, през цялото време на сцената се пие. Това е и причината спектакълът да бъде забранен за лица под 18 години. Не пиеме преди да се качим на сцената. Нещо, което аз се замислих в един момент, че може би трябваше да пробваме в репетиционния процес, да опитаме една-две репетиции, така да видим какво ще стане. Ето, видяхте пианиите. Явор Гърдев, много интересно, аз го гледах. Сега ще трябва да ви изпращаме, ще ходим заедно на театър да го гледаме, очевидно, като минимум това. В Малък градски театър зад канала. Благодаря, ще видим утре в края на седмицата, ни приготви се с нови за предизвикателство, ще изпълня всичко, което кажеш. За последно. Да, за психичното здраве. Звезди, утре ще ни попееш малко. Здрави ли сме, болни ли сме, нормални ли сме, луди ли сме, не е ясно. Да, ние сме нормални. И нашето предаване е нормално. Добре, да продължим нормално напред, защото хората в апарата, според мен, вече си късат ризите и искат да си отидат. Завинаги. Те го потвърдиха току-що. Останете се.